Хора, аз всеки път си казвам, че много ми е трудоемко с тези видеа, не се справям, не са достатъчно интересни, няма какво да кажа, обаче после пък се идва един момент, в който много така имам желание да запиша и аз не знам точно какво споделям и дали въобще е интересно, но сега е такъв изблик, порив на желание. Прибрахме се от Сицилия миналата събота, днес сме вторник. Вчера и днес имах супер много работа, тъй като не знам дали съм ви разказвала, но ми се бяха получили май месец и юни месец да почивам първите седмици, бяха отпуска и съответно когато почивам толкова често се натрупват доста неща и беше много интензивно и натоварени 2 дни. Същевременно и Андрей беше на Манту, трябваше да бъде закаран, трябваше да платя зоната годишната, да платя климатика, защото в София вече мисля, че по-топло от Сицилия, 30 и няколко градуса. Това видео се записва началото на юни. Какъв юни сме? 10 мисля, че сме или 11. Така че беше неизбежно вече поръчката на климатик. Е крайно време да се купи този климатик. И приготвям вечеря. Не знам колко дълго ще издържам да приготвям вечеря с фурна в тази жега, но ще видим. Все още го правя. И гледам Велислава от Desert Stories, докато готвя силно казано. Гледаме нейното последно видео. Тази вечер ще има тиквички за вечеря, салата, съвсем стандартен, домати, краставици, маслини, сирене, нещо шопска. Само го княваме. И съм направила кюфтета от тиквички, сега ще обърна да покажам. Ето я сместа. Тотален фаворит ми е на мен са ми кюфтетата от тиквички. Ето ще покажа и тези, които вече са влезнали във форматната. Малко това зеленото е зехтина, това жълтото е яйце. Абстрахирайте се, в повечето случаи не стават много красиви, стават по-тънки. Нищо съществено не правя. Настъргвам на рендето 2 тиквички, средно големи. Аз лично слагам малко повече яйца, 2 малки яйца слагам и слагам брашно на око. Малко копър и малко сол за хората, които ядат и чесън, може и чесън. Ние ядем, но заради децата не слагам в самите кюфтета. Слагам след това, правя един млечен сос. Единственото, което правя е да разбия киселото мляко и да добавя копър и чесън и малко сол. Това има тук. Тиквичка, копър, сол, яйце и малко брашно на око, колкото да не е сега. Тази малко ми е рядка смес, но съвсем малко брашно ще добавя, за да я стегна преди да сложа кюфтетата. Пека ги на 200, сега са на 205, но пека ги на 200 градуса, слагам ги с лъжицата, поливам ги с зехтин и после ги обръщам. Исках да споделя, че другото ми любимо ядене лятно. Едното е пътладжан с доматен сос. Правя някаква вид пармиджана. Естествено не ми се получава като в Италия, но ми е супер свежо, когато е лято и е сезона на пътладжана. И другото са ми чушките. Обожавам чушки, всякакви чушки. Ако имам сурова чушка, слагаме в салатата, пълня ги с сирене, пека ги. След това ги поливам с доматен сос и с чесън и магданос и с сирене. Пържа ги, каквото се сетите, всичко правя с чушки. Чушки с яйца и такъв тип яден общо взето ядем така през по-топлите и летни месеци. Тук малко да засладнем, че аз имам нужда. И така, утре има малко така дупка около обяд в обедната почивка, тъй че съм решила и аз да се поглезя малко сама. Марашлиан пастри, знаете, са ми абсолютен фаворит за... То дори не мога да го нарека сладкарница в София, но така магазин за сладки неща. Даже той е направо изкуство за мен. Толкова са им невероятни сладкарски. На световно ниво са, това мога да кажа. Имат един нов десерт, който бяха пуснали като великденски заек във формата на заек. Мисля, че беше така по-голяма торта. Сега са го пуснали като единични и нямам търпение до тия да ги пробвам. И възнамерявам да изпия едно еспресо тоник в Чъкис, което пък ми е любимото кафе в София и смятам, че
е най-хубавото кафе. Може би Дрека, но така повечето спешалти кафета винаги са ме разочаровали. Признавам си, Дрека никога не и Чъкис никога не, но Чъкис може би ми е по-удобен и по-близък и много ми харесва, така че ако не сте го пробвали, задължително му дайте шанс. И това мисля да направя в обедната си почивка и исках да отида до читалнята в градинката на Иван Вазов и да си взема една книга, но ще отидем утре заедно и ще видим всъщност дали я има. Ето първата доза изпечени. Тънички са, но стават много сочни. Не съм топ кулинар, ама гледам да готвя с хубави продукти и сравнително здравословни неща. Сряда е, вече е почти обяд 11. Вчера ви казах, че в обедната почивка ще отида до читалнята, за да си взема една книга. Гледах едно интервю с Мила Стоянова, много симпатично момиче. Част е от една организация Future Females и е много симпатична, беше ми много интересно. Тя препоръча една книга, аз отдавна не съм чела нищо и казах, че ще отида да си я взема от читалнята, тъй като не ми се купуваше. Нямаше в читалнята, читалнята има каталог онлайн, който може да проверите, но я намерих онлайн, я свалих безплатно. Имам един Kindle, който ми беше подарък за рожден ден от колеги. Той е такъв с подсветка. Много е хубав. Съвсем честно ви казвам, че сигурно не съм го отваряла последните 3 години. И беше в някакъв sleeping mode, който много трудно го извадих от него, но в крайна сметка успях. И реших, че не ми се дава, честно казано, пари за книжното издание. Аз не съм много по такъв тип литература, не е моята, но съм решила да опитам и да видя. Ще споделя как върви. Както обещах в обедната, отивам до Марашлян Пастри за едно кафе, но преди това реших да мина да ви покажа една изложба в Софийска градска художествена галерия. Аз я гледах миналата неделя и така някои фотографии много ми допаднаха. Сега ще ви обърна да ви я покажа и ще гледам това видео да го кача по-скоро, за да може да я видите, да бъде в срок. Ето я невидимо за очите до 14 юли. А също така има и Дечко Зунов, която също е доста хубава. Ние гледахме в деня, тя е чак до 8 септември. Ние гледахме в деня на отворените врати на музеите и театрите и беше много хубава, много ми хареса. Едно от най-големите предимства на това да живееш близо до центъра или може да се каже дори в самия център, е, че винаги когато имаш нужда и желание, може да делиш малко време за себе си в обедната почивка, за много бързо да стигнеш пеш до някое симпатично място, където да направиш нещо хубаво за себе си, да пиеш много хубаво кафе, да поработиш от различна обстановка или да си купиш нещо сладко или да разгледаш някоя книжарница или ето както в случая може да се отиде дори до галерия. Разбира се, тези дни не са ежедневие, даже ги няма и всяка седмица, но сега, когато времето е хубаво, по-скоро избирам да прекарам така обедната почивка, иначе винаги я прекарвам в перални, сушилни и всякакви такива домакински неща. Но сега съм се организирала малко повече и ставам по-рано и успявам да свърша всички тези по-големи неща, като да пусна пералния, после да прехвърля дрехите в сушилнята, миялна, да подредя. Успявам да ги свърша още преди да е започнал работния ден, тъй като наистина самия ми ден започва много рано и това е една пък от големите ползи, когато човек става рано. Ето, почти пред Марашлян съм за новият им десерт, който е всъщност великденски им заек, шоколад, казва се Амарена.
Ами точно на време. Купих и на Никола едно сърце, тъй като вчера черпих Андрей сладолетото още радост, а тя не беше. Така че се реванширам към нея днес. Той пък е на градина. И само исках да кажа, че еспресо тоника беше много як. Аз малко скептично бях към него, не бях пробвала до сега, но много ми хареса, много беше свежо. Аз винаги пия кафето си с много малко мед, така че когато е супер горчиво и кисело, не е моето. Но в случая беше наистина много разхлаждащо и приятно, но вътре не ми беше удобно нито да снимам, нито нищо, тъй като самото място е доста малко. И така, не ми е най-комфортното на света, особено пред хора да снимам, особено в България. Реших да си хвана тролея за 2 спирки, защото вече осезаемо скъснявам от обедната, а ни предстои една важна среща. Минах и взех едно тесто от холандската пекарна, за да направим до вечера пица, тъй като Красмира ходи на футбол и се прибира по-късно и ние с децата сме сами вечеряме. Но днес имам среща с една приятелка и ще отидем да пием по едно вино преди вечеря. Тук наблизо, ще покажа после. И това е голямото предимство родителите ти да живеят през улицата. Не винаги се получава, но понякога могат да гледат Андрей. И това е голяма помощ и е много удобно. Няма нужда никой да пътува, да се качва на кола или нещо такова. Ето го сърцето. Значи много е вкусно. Ето го и другото. Почти го изтървах, но и то е много хубаво. Казвам ви, че наистина си на световно ниво марашлян. Добро утро! Аз с това помахване сигурно трябва да измисля някакъв друг вариант да ви поздравявам. Вчера забравих да снимам, след като свърших работа, взех Андрей, оставих го на нашите. Се видях много набързо с една приятелка. Тук има едно заведение Катържина. То е на вината, мисля, че си тяхна собственост. И седнахме отвън, пихме по една чаша вино. Всъщност е доста приятно, пускаха даже италианска музика. И хубавото на цялата история там е, че не е само вино, ами може да си поръчате и нещо за ядене. Малки брускети, мисля, че имат такива дъска с салами. Доста приятно място. И 7:30 се прибрах. С децата правихме пица, гледахме Младият Шелдън и така прекарахме вечерта. Сега, днеска сме четвъртък, 8 отивам на спорт. Не съм ходила миналата седмица, защото бяхме в Сицилия. И днеска не ми се ходеше много, признавам ви, но отивам и след това в 9:15 започва първия ми кол и до 1 имам само срещи, една след друга през цялото време. И ще видим, решила съм на обяд да отида да обядвам в Сабале. Малко по-късно ще си взема обедната почивка. В Сабале мисля, че видях едни мак н чиз, техния прочит и много искам да ги опитам. Така че това си мислих да направя в обедната почивка. Само исках да кажа, че тази седмица е изключение. Обикновено седмиците не са ми така изпълнени с заведения и срещи, излизания. А пък утре ще излизам вечерта с приятелка. Ще ходим на коктейл бара там на Солунска, близо до Ангелка, близо до Славейков. Ама това вече утре пак. Ама за коктейл бара и срещата ми утре ще си споделям утре, когато и дойде времето. Ето ме отново. Значи сутринта, като седнах от 9:15, станах в 1:15, не бях ходила до тоалетна, нищо. И нещо се напрегнах и реших, че в крайна сметка не ме интересува. Излизам обедна почивка и отивам да обядвам в Сабале и това е положението. Ако ще е 1 час и половина да ми е обедната почивка, толкова.
Много хубаво беше в Сабале, много вкусно, признавам им. Аз малко съм резервирана към така нови, скъпи хипстърски заведения, но там е много добре. И ядох техният прочит на макенчи с салам ендуя, който е пикантен салам. Аз ям лютон, за мен беше слабо лютон, но бяха наистина много вкусни. Сега имам още малко време, също свърших доста бързо. Отивам да си взема дебитната карта, защото ми изтича моята и трябва да си взема новата. Вибирам се да доработя. Взимам Андрей от градина, трябва да напазаруваме нещо за вечеря, да приготвим. И после излизаме на площадката да играе с децата. И така, утре ще се видим пак. Хора, ето ни. Петък, мисля, че около 2 вече. Свърших за тази седмица. Беше една изключително интензивна и натоварена. И всъщност прогнозата, очакванията са, че работата няма да намали. Даже напротив, май с това темпо ще остане. Наистина не си обяснявам защо се случва юни, точно преди лятото. Все си представям, че би трябвало летните месеци да са една идея по-ненатоварени, една идея по-спокойни, хората да си почиват малко повече. Не, разбира се, да няма човека работа, но не знам, това е малко като идва петък и всички се сещат да сложат всички срещи от 2 до 6. Не го разбирам наистина. Но ние с Андрейко оцеляхме. Сутринта... Аз съм забравила всъщност, че на Мантута се... Ето, той иска да се вижда. Аз съм забравила, че всъщност за Манту се прави проба и след това се бие реалната ваксина БЦЖ-то в рамото. Днес сутринта и двамата ги почерпих още братни зори по една ваксина. Андрей БЦЖ, Никол някаква друга. Но хубава работа свършихме, тъй като взехме документите за училище за септември. Не знам дали съм ви казала всъщност или може и да съм, но Андрейко ще е първи клас тази година. И така, още взето почти сме готови. И сега съм обещала, че ще отида да го черпя едни донати, едни нови. Сега ще ви ги покажем. Те по-скоро съм мисли, че за деца така направени са много атрактивно. И после, по-късно ще вземем баба му на Андрей, която ще спи в къщи. А аз ще изляза малко с една приятелка. Много си сладък. Здравейте! Здравейте, заповядайте! Ето какви сме си избрали с шамфъстък, шоколад и банан, ягоди и бостънски крем. Сега ще видим как са. Добре, хора, ето ги отворени. Има доста крем, тестото не е много дебело. Това е шоколада с банана, много не се вижда. Но има, да, има доста пълнеж. Ето и този, който е с крем Бостън. Голям позитив е, че всъщност не са чак толкова сладки, прекалено сладки. Нали, знаете усещането, когато ядеш нещо крайно сладко, как на човек буквално му става байгън, тази хубава българска дума, от сладост. Не са толкова сладки, очаквах, че шамфъстъка няма да може да се хапне от сладост, но не. Добре, доста е добре като сладост за моя вкус, но пак мога да кажа, че тестото така не е въздушно. Не знам, аз пак ще оставя тук да покажа тези донати в Гранада. Предлагам на всеки, който е решил да прави донати, да инвестира в една екскурзия до там и просто да ги опита. Наистина, аз много обичам сладко, но по-добри донати от тези там не съм хапвала. Може и да не съм на десерт просто донатите, но всеки път, когато ги купувам, очаквам нещо повече, по-добро и всъщност не. Хора, пак се изложих с снимането. Тук свършва този влог. Не знам доколко ще ви е полезен и интересен. Вчера излезнах вечерта с приятелка. Първо ходихме в бар Сода, но беше много рано.
Пихме аперол, после решихме, че е време за вечеря, хапнахме нещо супер посредствено, изобщо няма да го коментирам. И завършихме по още един коктейл в коктейл бара на Солунска. Атмосферата беше страхотна, беше пълно с хора, толкова беше така симпатично. Една хубава музика, лампичките светеха, всички се забавляваха, говореха си и се прибрах в съвсем прилично време. И днес прекарах с децата целия ден. Вече сме всъщност, не е минал още деня, събота след обед сме. Чистихме, оправяхме, пазарувахме, решихме, че ще си направим такава семейна киновечер, взели сме си сладолед, ще вечеряме и после ще гледаме нещо заедно. Преди това ходихме на обяд в Soul Kitchen. Аз съм споменавала, много ми харесва, много ми е любимо, особено градината им, лятото е невероятна. Със сигурност поне още един път ще отидем това лято. Макар че мисля, че много няма да се задържим в София, но въпреки това. Но явно, когато съм с приятелите си, изобщо не се сещам, не че те нещо правят или ме смущават, но изобщо изключвам тотално и грам не се сещам, че трябва да снимам или искам да снимам, но наистина много давно не се бях виждала с моите приятелки и толкова хубаво прекарахме, че останаха незаснети тези моменти, но някой друг път, ако се сетя, ще ги снимам. И общо взето, това е. До скоро!